И така, здравейте. Здравейте, момчета. И момичета. Ние сме Grief Nation BG и това е някакъв сървър, не го знам как се казва. И няма да грифаме спокойно. Ще решим кога. И това ще е нашия survival. Тук с мен е White for the Course. И аз съм Рейса, долу на мен. И така, знаете ме като Рейса БГ. Така. Той е първият епизод, който заснимаме, така че гледайте и абонирайте се за нас, естествено. Сега, ти имаш нещо да кажеш? Човек не се знае какво се бачка, нали? Значи, хора, най-важното е от начало да почнете да събирате дърво, защото без дърво няма оцеляване въобще. Че както ние почваме ачивментите. Естествено, от начало трябва да си събереш 16 дърво, за да можеш си, нали... Горе-долу е 16 дърво за една къща. Най-много 16 дърво ти трябва за да почнеш да строиш, да си правиш къщата, да можеш да си добавиш си чива и така нататък. Горе-долу толкова, да. Правиш кирка, после, нали, там кирки, драби, врати, крафт естествено на първо време. Като за начало, да. И да, това е като начало. Абонирайте се за нас, Какво да естествено. добавим? Не знам. Ето го Спайдермен, виж го, Спайдермен ме яде. Защо? Не знам. Чакай. Ама той вечер е. Да. Чакай, идвам да ти помогна, Калис. Аз го убих, по-нагоре има една малка къща. Намерих някакъв тук, къде ще му накъсам шишоните от бой. Ама е много пизона. За жалост. Я е лака. 5 буки. Това е. 5 for buy. 5 for buy. Чакай. Брат, прати ми просто къпа. Запекада и пиленце. Ама то са от нашите, човек. То са от нашите, пичо. Опа. Как е мой? Нещо, пише ли нещо? Опа, пишат ми във Фейсбук и кой е? Аха, да. Още ли снимаме? Да. Ябълка! Амам! Yes! Така, връщаме се след малко. Съвсем малко. Върнахме се. Нямам хляба, аз като ти предложих, ти не. Ще направя. I'm the гладен! Achievement. Идеално. Orbench. Ще направя печка, бе. Не. Фотографката ми обаче не се спря. Unlock. Да покимен. Изпет хляба, хармон. Опа. Омага, човек. Стой бах крадета. Сложих 10 айрон в печката. Трябва да сложи още 9. Добре. Късно. Върнахме се. Повтори каквото каза преди... след Дире, времето. ние сме като кошарите, лате, живеем на улицата. Точно те. Къде сме иди? Там е къщата. Естествено. Не, че... Аз съм... От това често е заключение за тебе. Да. И за тебе и ти можеш да го отваряш вече. Да. I'm the boogeyman. Той имаме те. Всичко общо. Тук няма мое от твое. Естествено, винаги е било така. Един за всички, всички за един. Значи, ще ви кажа още нещо. За да имате хубава, нали, смисъл, за да играете добре. Ако играете с приятели, наистина приятели, Естествено. е добре всичко да ви е общо. Поради простата причина, че някои се сърдят
защо ти имаш такова, аз нямам, дай да го делим и такива работи. Няма мое твое човек. Значи, Винаги е общо всичко. това сме постигнали с Вирето, с Лайер. Значи, всичко е общо, винаги. При нас двамата винаги всичко е общо. Friends forever. Може да е последната ми ябълка, но ще я дам на него. Той на мен ми остана последната ябълка, между другото тя за тебе. Не, дей, аз имам. Нищо вземе. Какво си имаме? Свинки. Така пред печката. На топло. Ауни, връщам се след малко, докато се направи скайпа на отпочиваш. Готово. Върнахме се отново и лагна ми нещо. Brightness ще си го намаля. Фокуса с максимум фокуса ще са примерно 110 и quietly fancy fast добре. Крис, прибирам камъка в мен, защото ще изстроим после. Добре. Вземи дърта, пшеницата и тия лепата дървета. Саплингите. Да, и аз го забравих. Айрон е често. Ти пък гепа. The fuck? Damn it. Айрон е в мен, както и това дърво, което е там в печката. Добре. Защото аз ще строя къщата. Аз имам 64 дърво. Не обработим, нали? Да. Да се им при мене. Вата. Аз мога да изчепя само, аз се я сложи. Но ако искаш, ще можеш да държиш. Дръж. Аз ще взема крав. Вземи го. Аз ще направя друг. Аз взех и честа. Не да правиш друг. Добре. Ще направя клишки тогава. Там, стикс, да. Идвай. Море. Чакай си взема факота. Ти факлите са у мене. Аз имам 2 факли в мене вече. Аз имам 26. Шанс. Там има крипър. Чек Норис. Чек Норис е докато не гръмне. Смапия на ето чешмата. Опа, Арчарч. Ела, приятелю. Не, ще гръмне къщата. Хубаво, не мога да Ти си гръмне. от моята, ти си от моята. Ти си от моята, бе, от моята си, от моята си, като ти казваш. Дай да ми гол. Яба. Кой да го направи, бе, на Арчар. Да го направиш, криза е. Да. Банана. Омай, какво пише този админа? Банана. Не, то са днина като е банана, трябва да му дам моя скин стария. С бананче. Сещаш ли са? Мисля, че да. Това беше. Нещо му учи. Какво правиш тук? Силен ми такъв. Чакай се прави брайтнеста. Брат, намери где ще жигучкам. Арчарин дагон. Арчара магон. Добре, пак. Видях. Крис, имам нужда от подкрепление. Къде си? Видях. Намери разгрифа на къща. Ко? Май да. Така, идвам, чакай. Намерих разгрифа на къща, която мисля да я разгрифам. Падна. Бълък. Често е заключен, добре. Знаеш ли с колко фупаса съм? What the fuck? С 58. Кошката ми почна да премига. 68. Паднах и аз. Не, те скелетата би, обаче аз не мога да го ударя. Тебе или мене би? Мене и тебе и всички. Чакай сега. Нещо заби. Виж сега, Griff Nation стайл. The fuck? Сървъра... Какво е? Лагна. Лагна много лошо. Да. Мога да убия скелета. Ето се оправи се. Привей.